Здравейте! След вчерашното и днешното капу, което направихме на язовир Сопот и на язовир Дъбника, днес ще ви оставя кадри, на края на клипа ще ви оставя кадри да видите какви вълни бяха и директно си отидохме и дойдохме тук до Twitch Fishing Lake German. Да половиме пастърви, да си направим кефа след тези две капота, които направихме, малко да хванем и риби, но пак и тук си беше малко тегаво, но с силикончета по дъното. На края на клипа ще видите, ще ви покажа успешния монтаж, който беше и какви риби хванахме съответно. Айде, приятно гледане, няма ви губа повече времето. А вие се абонирайте за канала, харесайте клипа и споделяйте, за да достигне до повече хора. Айде, първата пастървичка тук на Герман с лайкоендито. Чай да кепчосвам. Много са борни, виж ги брат. Ха-ха-ха. Много яко. Охо. Ела на тука. После на края на клипа ще ви покажа ще ви покажа монтажа какъв е. Тайният монтаж, който да ги увидите толкова добре тук на Twitch Fishing Lake German. Аре, от тук. От тук не скачи. Бай, в кеп. Много красива пастървичка. Американка. Сега ще я покажа. Ето я. Ето силиконче. Сега ще го откачим. Ай, ще пускаме пастървичка. Без да я бавиме. Започваме ги. Така леко сържиме по дъното. Сега ще ви покажа как. Чакаме да пропадне. Така леко обираме. Половин оборот. Подкачих. Но рибите са по дъното. Вчера и днес са пускали пастърви. Това ми е втория риболов, който правя на платено. Трябва да се пробва и това, като не искат на... Моля? 0,16. Съвсем му ги пукаме, его и той е разписана вече. Ей, да кепчосваме. Натам. Ей, да си диват. Опа, я влезна само така. Ето. Колко да ти дам? За усата това. За уси. Айде да пускам. Обратно. Айде, още една. Само че на клатушка този път. На клатушка. Сега взема кепа.
Котичката сега ще ви кажа как е вода. Ама са диви. Ай, готово. Ще ви покажа. Са на оранжева котичка. Тя даже се откачи в кеп. Ето. Ето е постоичката. Американка. Ап, ай. Дубъл. Опусна ли? Айде, пускай. Ай. Сега ще ви кажа как вода котушката. Ето, сега ще ви покажа как вода котушката. Хвърлил съм я и изчакам да падне до дъното. След като е паднала до дъното, започвам да се въртя е толкова леко. Е така, много леко я въртя. И това. Е така. Много леко. Казаха, че само на силикон излиза, но ето и на котишка. И на котишка хванахме вече. На воблера надявам, няма такава е сигурно. Че рибите са по дъното. Ай, колегата и фана и той, докато ви показвам как се води котишката. Чакай го кепа го взема. Аха. Ай. Тя много дива. Трябва да си по-дълъг, тук не сме подготвили. Така не забързо. Но е тази по-хубава вече. Ето. Ето така че. Дыши, тихо. Виж, видяхте ли как скочена тук баш? Мама и пак ще сложи силикончето. Че на силикон по-хубаво, по-добре се ловят. Останете до края на клипа, за да разберете какъв е тайния монтаж, който ги ловим. Айде още. А? Чакай, виж как ще направим дабъл. Гледай как скара. Тя скочи за... Имаш ли кокера? Имам его. Айде на гълтовал този път. Чакай, викам, че фанах камък. Ма тежестта ми е слезла малко надолу, трябва да си кача. Ай. Ай. Охо, паля аванс ще това. Ей, гледай как набива, бе. Хубаво. О, трябва да сменям батерия на 12%. И тая хубаво. Дай кеф. Найде. Ела, не съм ела. Идем, сега ще върнем. Уй, гледай какво прави чупи въйцата.
Ей, страшен кеф. След това, след тези две капота, където направих. И тя е много красива. О, буцани. Чакай, стой. Стой. Не погнете това, каква е красива. Имаш ли? Чай. Айде да я пускаме по стърлата. И телефон. Пускаме едната, двете сме фанали друга. Чай да остава въйцата. О, мазало. Че не мога да снима човек. Мазало. Сега връщаме тази и вадим още една. Че кепа ми трябва. Чекай, айде. Не, ще Пускаме тая. Да. Ай, тази малко по-дръбничките. И тази най-дръбната от всички. Ето я. дребна, ама. Рибка си е. Айде откача. Мазало. Една пускаме, една вадим. Страшен кеф. Айде, разписахме с още една, малко късно пуснах камерата, видите. Охо, къв скората, видите. Охо, къв. Ето, сега ще ви покажа тайния монтаж. Дойде време вече. Ето, значи, първо взимаме един повод. Тук вързваме клюпче. Пускаме около 10-15 см и вързваме една камолка. Днес ги увяхме една тази бялата камолка и куката. Само кука, без утежнение. И нагоре-долу една педия. Слагате една тежест 1 грам. Ето от тези запувки тежестите. Слагаме 1 грам. Днес това работиш тук на Герман. Също и на реките. Ето го монтажа. Чай да го видите тук по-хубаво. Ето го. Карабинката. Клюпче. Тежест. Малко повече оставаме. И тук силикон. И тътриме леко по дъното. Половин оборот. Даже много малко. Даже и не е половин оборот. Много малко въртиме. Както видяхте в клипа. И това беше. Абонирайте се за канала. А ние отиваме до Twitch Fishing Shop да си вземем някои продукти за риболов. Айде, това беше риболова. Направихме си кефа. Сега отиваме, мога да отскочим до Twitch Fishing Shop да си вземем някои работи. И хванахме риби, супер беше. Доста приятно се изкарахме тук след тези две капота. Направо даже и сега почва да става студено и си тръгваме. Айде, в другото видео се видим пак. Погледнете само какво се случва, се едно се бориме за вълните на морето. Направо ни отпипа телица, погледнете. Hey guys.